Здравейте и добре дошли отново на поредната лекция на Дечко.бг онлайн училище за родители. Аз съм Георги Кирилов, клиничен психолог съм и се занимавам доста интензивно с психотерапия вече близо 10 години. Днес предстои да разгледаме една изключително интересна тема, за която повечето от родителите все по-често започват да се замислят, а именно занимание или индивидуално обучение за децата в първи клас. Тъй като все още предстои известно време, докато първолачетата започнат своите занимания, родителите все по-често започват да търсят информация относно това, кое е по-добро за техните деца. Дали да запишат децата си в индивидуална форма на обучение и подготовка, или децата им да се подготвят с училищните уроци в рамките на занимания. До неотдавна индивидуалното обучение се свързваше по-скоро с недостатъци на децата, които налагат включването им в форма на обучение, която е специфична и която е профилирана, а именно индивидуалното обучение. Индивидуалното обучение до неотдавна се асоциираше по-скоро с някакви физически или ментални непълноценности по отношение на някои от децата. Понастоящем и с промените в образователната ни система, индивидуалното обучение първо стана доста по-достъпно. Второ, доста повече родители започват да поставят специфични изисквания по отношение на начина и методите, в които да се ползват при обучение на техните деца. И така лека по лека индивидуалната форма на обучението започна все по-голяма степен да се развива и качеството да става все по-добро. От друга страна, заниманията е нещо, което в годините голяма степен се е доказало. Доказало се като възможности, доказало се като практика, доказало се и през това, че в различните училища и детски заведения заниманията вече е акумулирала доста години практика и опит и специалистите там са придобили доста знания и опит, които им позволяват да преподават и да преповтарят и да подготвят учениците по един никак не лош начин. Ето защо тази тема все по-често е на дневен ред. И аз благодаря за дадената ми възможност да представя един психологичен поглед върху това, кое е по-добро. Индивидуалното обучение и подготовка или включването на децата и записването на децата в рамките на една занимание. От позицията на психолог, за мен като професионалист винаги е било важно да си даваме сметка за спецификите на всеки един индивид, на всеки един човек. Всеки човек сам по себе си е една вселена и всеки човек сам по себе си е до такава степен уникален, че унифицирането на подхода спрямо него не винаги е най-добрия метод. Дали това ще бъде в позицията на психотерапията, дали това ще бъде в полето на образованието, при всички положения добрият професионализъм изисква по-внимателен прочит върху всеки индивид, в това число всяко дете, върху неговия индивидуален ресурс, върху неговите индивидуални способности и специфики. И това до някъде е една предпоставка заниманията често пъти да бъде критикувана. Тъй като в рамките на заниманията всички добре си даваме сметка, децата са доста повече и вниманието, което се обръща на всеки един по-отделно, не винаги е достатъчно, най-малкото защото времето не позволява. Тогава, когато един възпитател или един учител, преподавател трябва да обърне внимание на 20 деца с техните индивидуални специфики и с техните индивидуални настроения,
Това първо е една изчерпваща ситуация и второ, не винаги това дава възможност до край да се отдиференцират спецификите на всяко едно дете, така че да се направи най-доброто за неговото обучение и възпитание. Индивидуалното обучение дава тази специфична възможност към всяко дете да се подходи внимателно, дозирано, да се преценят способностите му, да се видят нагласите му и съответно да се акцентира по посока на тази, която е най-добра за неговото индивидуално развитие, било то интелектуално, било то емоционално такова. По отношение на заниманията. От психологична гледна точка е много важно ние като родители да познаваме нашите деца и да си дадем сметка за това в каква степен те са подготвени за прехода от една обучителна ситуация в друга. Тъй като самият преход в първи клас често пъти е не по-малко травматичен от прехода, който преживяват децата, излизайки от рожденото семейство и влизайки в образователната система. Дали това ще е в яслената група, дали това ще е в детската градина. То всеки преход за нас хората е трудна ситуация, която изисква допълнителни ресурси, психологични, които да ни позволят да извървим този преход и наново да се адаптираме в вече новата ситуация. Като казвам родителите да са внимателни по отношение на ресурса на своите деца, имам предвид те да могат в достатъчно добра степен да оценят доколко тяхното дете е способно с лекота да преходи в първи клас и доколко този преход ще повиши стресовата ситуация за детето и ще затрудни адаптацията. Има деца, които са доста чувствителни. Има деца, които през своята чувствителност са по-трудно адаптиращи се към промените. И това често пъти води до забавяне, нежелание, дори понякога формиране на негативна реакция по отношение на обучителната ситуация. За подобен тип по-чувствителни деца е важно родителите да могат правилно да изкомуникират със своите деца предстоящата промяна, да ги подготвят в достатъчно добра степен, че прехода в първи клас ще изисква от тях те да могат да се запознаят с нови деца, да могат да научат нови неща, че училището в голяма степен прилича на това, което те вече познават от детската градина или от предучилищната група, но все пак е специфична ситуация, в която от децата ще се изисква да се съобразяват с нови правила и норми, в която ще има вече учебни часове, които са ясно регламентирани като програма и като насоченост. И по този начин, комуникирайки със своите деца за техните очаквания и за техните емоционални преживявания в тази ситуация, родителите да могат да оценят и това, къде и как децата им ще се чувстват по-добре в по-голяма група, където са сред повече свои връстници, където ще имат възможност да общуват, да комуникират, да създават нови приятелства, или напротив, по-добре и по-стабилно и по-сигурно децата биха се усещали, ако в един момент по-големия социален кръг се замени с едно индивидуално обучение, в рамките на което те ще бъдат по-отделени от своите съученици и връстници и където към тях ще може да се подходи в по-голяма степен и в по-голяма дълбочина с внимание, съсредоточеност и с анализ върху техните специфични качества и съответно през специфичните умения на обучителите да се изградят
достатъчно добри стратегии, така че децата да могат да се развиват интелектуално и емоционално по добър, хармоничен и балансиран начин. И така, откриваме тази проблематика, свързана с спецификите, личностовите особености на всяко едно дете и това, което би било най-добро за него. На езика на психологията има един специфичен термин, който обозначава по-затворените деца. Децата, които са по-интровертни, по-самоглъбени и децата, които много трудно или с по-голяма трудност функционират в по-широк социален кръг. За такива деца, за които социалните интеракции, общуването или стоенето в по-голяма група е натоварващо, съветвам родителите да отделят повече време и да проверят доколко тези личностови особености на тяхното дете няма да го направят по-подходящо за включването му в индивидуално обучение. Тъй като в едно такова обучение преживяния стрес ще бъде в пъти по-малко, най-малкото от това, че детето няма да е поставено в ситуация на общуване с много деца, които сами по себе си някои са по-емоционални, някои по-малко, но все пак това създава така една хаотична ситуация, която детето преживява като натоварваща, тежка и трудна и която в голяма степен крие риска да намали способностите му за адаптивно включване в образователната система. От друга страна, родителите, които и чието деца нямат проблем с общуването със своите връстници, чувстват се добре в група, инициативни са по отношение на създаването на контакти и комуникация, навярно няма да е чак такава голяма трудност и въпроса за това дали да бъдат включени техните деца в индивидуална форма на обучение или в занимание, няма да седи с такава тежест. Но все пак, насърчавам и тези родители да проверят специфичните особености на техните деца и в случай, че открият, както и всички останали родители, че тяхното дете притежава специфична насоченост, дар, да се занимава с конкретно нещо, импровизирано. На някои деца музиката е нещо, което те усещат още докато са много малки, имат чувство за ритъм, имат чувство за мелодичност, чувство за хармония в звуците. И съответно това е един талант, който ако те бъдат включени в занимания или тяхната подготовка по отношение на училище преминава в интеракции по типа на заниманията, навярно този талант няма да има възможност да се развие до степен, в която би се развил, ако те бъдат насочени към индивидуална форма на обучение. Тъй като децата, които имат влечение към музиката, имат усещане за музиката, или децата, които са много добри в смятането и в математиката, децата, които с лекота боравят с цифри, за тях включването в занимания ще бъде задържащо по отношение на специфичните им особености и таланти, които ако бъдат развити под формата на индивидуално обучение, навярно ще стигнат в пъти по-висока степен, отколкото, или поне шанса е да стигнат в пъти по-висока степен, отколкото ако бъдат внедрени в обучение по типа на заниманията, където подходът към всички деца е малко или по-голяма степен еднакъв. И затова насърчавам родителите да обръщат специфично внимание и да познават силните и слабите страни на своите деца. Разбира се, включването в индивидуална форма на обучение би могло да бъде и доста финансово ангажиращо. И не всички родители, далеч не всички родители биха могли да си позволят една такава форма на обучение. В такива случаи
И в случай, че сте открили, че вашето дете притежава талант, вродена насока по отношение на развитието си, то насърчавам, ако те бъдат включени в занимания, тяхната подготовка обучителна преминава в занимания, то нека ние като родители бъдем по-търпеливи и по-инициативни в развиването на талантите и специфичните особености на нашите деца. С това казвам, не е невъзможно човек да включи детето си в стандартната подготовка, която е по-скоро по типа на заниманията, а в последствие да търси частни уроци или сам да се занимава с детето си по посока на развитване на неговите таланти и специфични насоки и желания за развитие. Така децата ще имат този шанс, който е специфичен още в ранното си детство, те да поемат по един път на развитие на уменията си, на насоченостите си, които в бъдеще време би им позволят да се развият като едни утвърдени специалисти. Тъй като сами разбирате, не е все едно и също дали ще стартирате своето професионално развитие в 12-ти клас или в първи. Навярно, този, който е стартирал в първи клас, би имал доста повече шанс да се развие. Ето защо няма категорично правилен или категорично грешен отговор по отношение на избора занимание или индивидуално обучение. Сякаш спецификите на всяко дете го правят по-подходящо за едната или за другата форма на обучение, но при всички случаи подходът към децата следва да бъде балансиран. А именно, дори тогава, когато те са насочени за индивидуално обучение, то родителите отново да имат тази зрялост и това разбиране, че не бива да лишават децата си от интеракции с техните връстници, с други деца. Тъй като интелектуалното развитие не винаги е най-значимото такова. Често пъти се оказва, че хората, които са с добре развити или отлично развити интелектуални годности, в процеса на развиването на тези си особености и специфики, те са се лишили от друго, което е не по-малко ценно, а именно възможността да общуват, възможността да се адаптират социално и така се сещам за един пример от неотдавна световната икономическа криза, в който една компания прави проучване на фирмите и дружествата, които са успели да излязат от финансовата криза без особени сътресения. И големи конгломерати и фирми, доста устойчиви и добре наложени на пазара, които са претърпели значими загуби, дори някои от тях са фалирали или са били на прага на фалита. В това проучване се оказва, че една от специфичните особености, която ограничава успешно преминалите фирми през тази криза и неуспешно преминалите такива, е свързана с менеджерския екип, с ръководния състав и най-вече с това, че във фирмите, които по-лесно са преходили през кризата, менеджерския състав е бил от хора, доминиран от хора, които са били с добри социални умения и отлична емоционална интелигентност. Тоест, това са хора, които са успели да развият инструмента в душата си, който позволява на нас хората да усещаме и собствените си емоции, и емоциите на отсрещния. Да можем емоционално да се скачваме с него и да можем в достатъчно добра степен да общуваме с отсрещния. Това се оказва, че е едно от незаменимите качества, които ще отличават бъдещите лидери в сложното общество, в което живеем в момента. С това, разбира се, да казвам, че интелектът има по-малка ценност от емоционалното развитие. Напротив,
много е важно и стимулирането на интелектуалното развитие, но пак подчертавам да се съпази у нас и хармония, която позволява на децата ни да се развиват колкото в интелектуалната сфера, толкова и в емоционалната, такава и в общуването. И пак връщам към темата за занимавания индивидуалното обучение. За финал ми се ще да отправя към вас този апел. Вгледайте се и се вслушайте във вашите деца. Съумейте да вербализирате, да изговорите с тях онова, което вие предпочитате, онова, което, за което вие имате възможност. И съответно опитайте се да чуете и насърчавайте децата ви да споделят с вас кое за тях е значимо, как и къде те биха се чувствали по-добре, по-подкрепени и по-защитени. И нека в този разговор държите във вниманието си идеята за това, кои са силните страни на вашето дете. То по-добре рисува. То по-добре рисува от своите връстници, от своите съученици. И съответно, качеството, с което се справя, е достатъчно добро, че да налага ние като родители да го подкрепим в тази сфера. Да го насърчим да продължава да се развива в тази сфера. Или, напротив, музиката е по-добре развита. И съответно, ние като родители да положим това усилие или да предприемем индивидуалната форма на обучението, която би дала мощен тласък за развитието на това умение, или записвайки детето в обичайния стил на обучение, да подкрепим този му талант, внедрявайки го в обучение под формата на частни уроци или на допълнителни занимания в тази посока от дома, където да прекарваме повече време с нашите деца, за да развиваме техните заложби и възможности и потенциал. И така, това е края на нашата лекция. Много благодаря за отделеното внимание, както и за гласуваното доверие. Сега ще ми позволите да отговоря на един въпрос, който е свързан с това. Гергана от София задава въпроса: кое е по-добре за моето дете, да го запиша в занимания или да му взема частен учител, защото то пее много добре? И отново ще ми позволите да обобща казаното в тази лекция, в тези 20 минути. Индивидуално решение на всеки родител е и индивидуална отговорност за това как ще подкрепи детето си и как и какви възможности ще предостави на детето си то да се развие за бъдеще. Няма верен отговор. Ако вашето дете Гергана пее в достатъчно добра степен и забелязвате, че то общува в достатъчно пълноценен стил и възможностите му за общуване са достатъчно пълноценни, то навярно няма да е беда да го запишете и интегрирате в занимания и обучението му да протича по този начин, като същевременно намерите друг вариант да подкрепите неговите таланти, заложби и възможности. От друга страна, ако считате, че е рискова ситуацията да го запишете в занимания поради това, че вашето дете има трудности в общуването с връстниците си, общуването го натоварва, блокира го, то навярно индивидуалната форма за обучение би била по-добра. И въпреки това, ми се ще да кажа и да отправя към вас това послание: няма правилен и грешен отговор. По-скоро има индивидуален подход, който насърчавам да бъде спазван към всяко едно от децата.
Благодаря ви за зададените въпроси. Още веднъж и за гласуваното доверие. Надявам се лекцията да е била полезна за вас и да сте успели да намерите малко по-голяма и стабилна устойчивост по отношение на решението си занимание или индивидуално обучение. Има достатъчно месеци напред, така че това решение да изкристализира и вие да се почувствате като родители по-стабилни и по-устойчиви в вече взетото решение. И от друга страна, нека не забравяме, в крайна сметка, боговете са нея, които управляват човек в неговата реализация. Има гениални композитори, които не са имали достъп до образование, не са имали достъп до инструменти музикални и въпреки това са станали гениални до ден днешен, трогват сърцата ни с тяхната музика и с нещата, които са оставили след себе си. Благодаря, желая ви приятна вечер и добро настроение!